който гласуваме днес, е заглавен към нова концепция за енергийния пазар. Аз обаче бих го поставил под въпрос. Моята страна България трябваше да извади от експлоатация общо 4 реактора от атомна електроцентрала, която задоволяваше нуждите на редица страни от региона, за да влезе в Европейския съюз. Отнетен износител на електроенергия, бих искал да припомня, че през 2012 година страната ми трябваше да спре износа на електроенергия заради недостиг на мощности на вътрешния пазар. Според направените изчисления по проекта АЕЦ Белене е възможно около 2000 души да работят на площадката на първи реактор, а общо 4000, не по-малко от 4 да са заети в национален план. Всяко забавяне отнема възможността за създаване на заетост в един от най-бедните региони в Европейския съюз. Как ще се постигне икономически ръст в Европа, ако разходите отиват в изграждане на нова и нова инфраструктура, вместо да се използват пълноценно вече започнати проекти? Това го плаща всеки ден българския гражданин. Благодаря.